удобно да пише, защото те големите външно-политически неща се решават от Конгреса, не от президента, той само трябва да подпише. Ама чакай малко, виждаш секунда. Още не стъпил в длъжност първи минути, секунди, часове и вече един страхотен резултат е постигнат. Примирието между Израел и Хамас и размяната на заложници. Трите жени срещу 90. Преди да встъпи с благодарение на месечната толкова безуспешни бяха опитите работа на Байден администрацията. Няма никакво право да се вмесва във всякакви външно-политически действия до встъпването на това. В смисъл, не може да се да не говорим защо Натаняхо не прие примирие по-рано, за да може Тръмп да спечели, защото Натаняхо също е крайно десен и там вътре в самия Израел те имат изключителен проблем с крайно десните в Израел. И това се е като и крайно десен неонацистски интернационал, който се заформя между IDF, които са подкрепени от Мъск в Германия, между Люпен, между Мелони. Това са крайно десните, които искат някакъв такъв ретро дедо Боже християнски шериат да забулят жените, да ги карат да нямат право на аборт, да ги върнат в кухнята и само да раждат и да седят вкъщи да готвят. Нали? Това е аджендата на крайно дясното, което в момента лидера на крайно дясното световно е Путин, защото все е крайно дясно от много време. Тоест те искат някаква християнски ширият. Аз не виждам никаква разлика между тези брадатите тук с автоматите, Тръмп фенове и талибаните, които са дедо Боже, тук не може да има геове, такова и да ги е страх от всичко, като видят емигрант, майко ще откачат с твоя дракула акцент, да не мога хапиш. Затова аз живея в Илиной, а не съм в Арканзас на български. Ако съм отида там или в Оклахома, ще бъда застрелен като вампир с сребърен куршум. Добре, или ще ме запълва в сърцето. Обаче, ако за щатите мигрантите не представляват чак такъв проблем, икономически или политически, или дори криминален, в Европа това се превръща в абсолютно фактор номер едно за проблемите на Стария континент. Оставам на страна терористични актове, камикадзата са убийства, изнасилвани и така. Те просто превземат старата добра Европа и цивилизацията тук и християнството, тези, които Меркел и либералната емигранта работи повече от всеки друг. Емигранта е точно толкова човек, колкото терористичните актове ги извършват хора, родени трета генерация, радикализирани благодарение на антиимигрантската кампания хора, които са сегрегирани. Тоест, то трябва да се работи за изравняване на всички хора вътре в Европа, не да ги карат да се чувстват ощетени. Нови имигранти не извършват терористични актове, това толерира Тръмп. В Америка емигрантите, които толкова много мразят Тръмп, извършват в десетки пъти по-малко престъпления от белите американци, които извършват престъпления. Изнасилвания, педофилия са основно на белите американци. Да не говорим, че самите полицаи извършват много престъпления, защото злоупотребяват с властта си. Много повече от имигрантите. Но тук не е начин да вземеш властта, като казваш хората да мразят други хора различни. Напротив, колкото по-християнизирана една държава, Русия е християнска. Да обясним и това. На фронта кадировци, чеченци, мюсюлмани. Малко по-спокойно да ги приемаме тези неща. Хората са си хора, всеки човек отговаря сам и само единствено за своите действия. Не може да сложиш цяла група хора под топ знаменател и да искаш да ги мачкаш, да им съсипеш семействата, да им отнемеш мечтите. Това са човешки същества. Не всеки има шанса да се роди в богато семейство и да има възможност тяхните бивши комуняги, примерно в България, както пратиха половината си деца, да учат по чужбините, да не пачкат, да нямат един мазол на ръцете си и да после да казват, ама те имигрантите, бла-бла-бла. Не всеки има шанса да се роди в богато семейство. Не всеки има шанса да се роди въобще там, където има възможност да има зелена карта, защото има държави, в които няма възможност да вземеш зелена карта. Обаче всеки иска да живее свободно. Всеки мечтае. Аз трябва да ти кажа, че именно нелегалните
легалната иммиграция, нелегалната, защото нелегалните иммигранти, освен това, са много по-успешни икономически от легалните, защото това са амбицирани хора, дошли в Америка да успеят. Те не идват и така, няма какво да правя, да ежда в Америка да правя мизерия. Пак не правиш разлика между тези тук, които идват са терористи, те са от клетките на Ал-Кайда и на всякакви други терористични организации. Единствените терористични актове в Америка последните 10 години са от бели супремасисти. Масовите убийства в училища са от бели синьоки, супремасисти, дедо Божи християни. Защо ми говорите глупости? Аз ти казвам за Европа, ти не чуваш. Тези терористични актове Ти говориш за Америка, аз ти говоря за Европа. В Европа няма един християнин, който да извърши масово престъпление или убийство или терористичен акт. В Норвегия масово Без 75 деца, без Брайвик, който е един. Изключението, което потвърждава правило. Ама ти пак слагаш всичко по този знаменател. Тук е общо, тук спор няма. И ти като ги третираш тези хора като терористи, само защото... Те са такива. Ето, четвърто поколение. По Франция, по Белгия и по Англия извършват престъпления. Радикализира хората. Разбираш ли? Аз не правя разлика между християнски котсто-копейки терористи, такива, дето искат насилие, убийства над невинни хорица, дето хората ги сващат по границите, ги вързват с свински опашки и им крадат парите на бедния човек, отишъл с детенцето си да бяга от война. Разбираш ли, вместо да му дадеш топла супа, като добър християнин, го наръгваш с нож и му вземаш златото. Разбираш ли, евротата спестени. Как те да е срам, бе, хора? Направо не ми се говори за такива теми. Аз това не мога да си го обясня. Как може толкова зелена и зло да е станало символ в християнство? Аз имам християнски символи по себе си, бил съм християн. Именно заради Тръмп, именно заради котсото копейки, именно заради Путин вече не вярвам в Христос. Колкото повече чета Библията, толкова повече осъзнавам каква олигофрения е това нещо, колко злена пропагандира. Дори в Библията няма момент, когато Господ да каже нещо, че не е правилно да имаш роби. Напротив, той одобрява робството. Разбираш, в Библията. Кажи ми, за финал един зрител пита, имаш ли друга дестинация социална? Ще предприемаш или ще се примириш с ситуацията в Щатите? В Америка президента не е цар-господар, има си местна власт, има си щатска власт. Тук имаш свобода на словото, ще изтърпим 4 години и ще го махнем. Няма проблем. Добре. Това да не те Съветска Русия там, дядо Сталин. Путин е поздравил Тръмп. Отворен съм за диалог с Украйна, му е написал. Те се разпознават, те се подкрепят, нацистите там си имат нацистски интернационал. Добре, благодаря. Да, ако имаш да не кажа, че съм ти отнел думата за финал, че ти... Мислете позитивно, обичайте се, подкрепайте се, не мразете хората, само защото се разреши. Това искам да кажа на хората. Може да съм малко агресивен и арогантен понякога, извинявам се за което, обаче несправедливостите ми карат направо сърцето да кипва и кръвта ми кипи. Извинявам се, ако съм бил груб, просто мисля, че нещата и тезите, които защитавам, са правилни. Не знам вие какво мислите, помислете върху разговора и ще говорим после пак. Добре, благодаря на Михаил Михайлов, Мишо Шамар.